Първо, здравейте на всички. Благодаря ви, че сте тук. Знам, че имате интерес към моя отговор, но най-важното е, че не трябва да говорим с хипотези, а с факти. А фактите са безспорни и те са, че не съм дала нито един повод, за да се налага каквато и да била смяна на председателя на Народното събрание. Напротив, точно обратното. Смятам, че съм положила много усилия и до момента е възвърнат диалог между различните партии. Има някаква последователност, някаква полезност на законодателната инициатива. И в този смисъл поводи за подобни хипотези няма. А имате ли информация за такава хипотеза? Ако ви бъде гласувано доверие от президента като служебен премиер? Искам много ясно да заявя пред вас, че аз амбиции да ставам служебен премиер на Република България нямам. И ако бъде поканена от президента Радев за заемането на този пост, аз ще откажа. И още веднъж напомням, ГЕРБ винаги е печелил изборите честно, прозрачно, а не с служебни победи за заемане на постове. Много ви благодаря.